Дами и господа, здравейте и добре дошли в този Build Battle с мен. Днес ето този преклецващ ме господин. PG3, воен PG3. Добре, PG формат, окей. С мен днес е Хеван и сме готови да скамазим всички господа тук в този Build Battle. Между другото, защо само двамата сме в това лаби? Не знам, мисля, че хората ни не обичат. Хората ни не обичат. Ай, крием ритим. Мисля, че от чапката ни. О, защо си с коледна шапка? Да, между другото, мръсна е. От миналата година ми, какво да правя? Дай да те почистя, дай да те почистя. Да сме по-точни, по-миналата година даже. Оу. Представи си какво се случва под нея. Тя с това моята е черна. Най-че аз мога да се съблеча, я се обърна, че ме е срам. Обръщам се. Чакай, сега, се обличам се. Пиквам. Оу. Нямам търпение. Нямам търпение. Виж, аз съм човек. Вече е с летен аутфит. Това трябва да ще го направя или 5 клипа, хората ли се смеят, че още съм се скинул за Деро Коле. Така е, но... Между другото и аз, виж... И аз съм върне да ме гледаш. За това модно ревю, днес ще си показваме представките. Стриптиз шоу. Чакай да бе що. Аха. Не мога да гледам, не гледам. Штойнк, штойнк, штойнк. И оп, оп. Абе ти, аз шапката поне от по-миналата година ми. Ти този костюм с него ще си... Откакто го знам, Файз винаги е с този костюм, никога не го сваля. О да. И какви си тия гащи, бе? О, червени. What the fuck? Кой те е учил да се обличаш? Честно казвам, не знам. Но чакай да направим ето така. Личаш ми на недоразвит монк. Моля? Знаеш кой? Да. Да, бе, с костюм пък с някакви инси. Анце от битака. И джинси. Що не играем в видеоиграта? Какво става? Не знам, хората ги е страх от видеоиграта. Какво си пуснал? Сигурен си? Абсолютно, цъкнах на билд баталец. Добре дошли в новото ток шоу с Хеван и Файз. Днеска ще говорим. Днеска ще правим за подкаст Файз, в... Тегащи. Може ли да сменим темата? Добре, ще говорим за моите хубави гащи. Да, предпочитам така. Твоите хубави гащи имат много хубаво. Между другото и моите са от както съм се родил. Да. Така е. Ние сме бедни ютубъри, нямаме пари за гащи. DMS гащи. Нещо ли сте видели? Тук кътваме, нали? О, да. Това ме е познато. Какво се случва тук? Изглежда ми познато. Да, изглежда ми много познато. Какво се случва тук, не мога да спам. Горе пиар Майнкрафт, какво става? Как го направи? Вие сте магъсни, господине. You're a wizard, Harry. Има много народ. Цели 32 човека, ле. Това колава ли, бе? То се без гащи, майко, не го бе. Чакай! Опа! Така, кой ще да гласваме? Тайгър. Игло. Флауър. Айде направим цвет. Спагет. О, спагети! Спагети! Италяно! Аз гласувам за игло. Какво? Флауър. А, това двойки ли, бе? Да, да. Какъв цвет искаш да не е цветето? Чакай, бе, трябва да... Я направи пода да е готин. А аз го изкъртих. Аз мислех, че не мога да изкъртих. Да, ето такъв цвят. Оп, чекай, о, странни работи ми се случат със инвентара. Го направя такъв цвят. Бум. А, това е съм много добре. И всяко, флауър. Ей! Само тъпа тема. Да. Ами, от какво правим цвети? Ако направим е така, за да мога да ползваме това, няма да е зле. И да почнем нещо. Чакай, криво. Защо земята е зелена? Е, как да е земята? И каква е тази земя? Земята е кафява. Пръст през живота си, виждал ли си? Чакай, давай, то това е трева. Да. Дай, аз ще я направя малко по-реалистично. Добре, правя по-реалистично, аз ще опитам да направя едно красавно, голямо, хубаво цвете. Е, тук ще сложи малко търтовица. Окей, супер. Даже аз ще направя така, подли. Скаш да направим една розичка. Не знам, че е какво, това е толкова тъпо. Много. Ще си хора да, не са забавни хора.
да нарисувам един трактор белорус, толкова ли мога така? Да, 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 белорусовицата е важна. Никога не ми се пада трактор. Той искаше да си купи трактор, но те не му дадоха. Къс стана нещо, чакай да го оправя, че хората са извратени. А как се рисува? Къде? Къде? Видях, да. В момента. Как се прави цвете? Я да видим едно розе. О! Ей, те розите имаха някакво ново име, нали? Ех, тази игра... Попи, бе. Попи. Дали Иван Майнкрафт, бро? Аут спата, не знае как се казва попито. Така е между другото. Как може да прекръстят роста на росата? Розата на попи. Не са забавни хора. Добре, това прилича ли на цвете? Да, супер. Направя така. И добавим още малко работи ето тук отзад. Коста, има за 4 минути мога постелим цяла гора. О, да. И това е нашето прекрасно скамазно цвете. Ето към служи Штойнковица, ето. О, да, Штойнковица. Перфектно. Прилича на глухарче, даже мога да го направя. Ще няма върт или да, ако имаш и върт или ще да толкова е. Мога да го направим с някакво разклонение. Тия хайпиксел тарани няма да бъдем такива хора да дават такъв. О, да. Гранд е бил дели. Ми, все едно си повърна на земята, супер е. Мусака! Мусака! Ще направя купче на пръста, ето тук. Е, така ще направим още една Штойнговица, ето тук. Сложи биологична тор, може да сложим малко овчици да зареждат торовиците. Хората си помисля, че не рисувам акито. Това е пръст, не е. Ей, това да започна да се заприлича на цвете, бе. Да направим една планина, бе, гледай сега. Да не си помисля, че рисувам кия работи лоши. О, не, сигурен съм. Може да си помисля, че пък някой се е изходил много чисто. Въпросът ми е, защо е черно? Как ще е черно? Това е кафяво. Добре, резултата... Не можем, е черно. Резултата може да зависи от обстоятелството, обаче тя е толкова черно. Това е кафявото в Майнкрафт. Do you even кафяво, бро? Тя малко, това прозвуча е грешно. Питай джебниците. Това прозвуча е грешно. Хората ще ме помислят за жълтак. Готина планина не съм строил никога през живота си. Добре, това заприлича на цвете. До някъде. Що не направи още 2-3 лети това? Това ще направиш някого. Ето виж, те са с някакво глави. Ама отделни? Между другото да, можеш. А, бе. Сега страти там, мако. Така е. На сметка на това ще му да... Ей, чакай бе, тук цветята нямат корени. Има да е, как да нямат, да не са във въздуха. Значи, мога да ти изнеса цяла лекция за различни коренови системи. А, не дай си. How about that? Между другото, това с хълмчета става много добре. Даже и аз бих ти помогнал малко ето тук. Абе, стори там цвеките сега, не се знам. Допренеси малко и ти за това цвете, защото моите аз правя идеи са... Виждам. Добре, по-добре може да направим на едно цвете. Ако бях цвете, какво ще я да имам? О, ще я да имам партика. Преслав играхме. Да? Ко? Ко? Как? Не, с Преслав? Преслав играхме. Имахме да рисуваме оръжие. Да строим оръжие. Света. И ние направихме CS. Какво направихме? Направихме DS2. И никой не позна DS2 и завършихме последни. Моля! Сериозно? Това е на моята история. Толкова потрясаващо. Ей, аз направих като не цветя. Ей, може да направим мухоловка с една гигантска муха. Знаеш ли какво ще направя една муха? Муха, бе. Е, напри пчела, дето такова това е. Ей,
Супер идея! Да, аз съм най-умният човек, бе, човек. Как да ти го кажа? Само ако можеш човек. Да... Так сега се изненадвам. Да, така. Ако можеш да връщаш времето назад... Давай напред, тук една пчела, бе. Има 30 секунди. Нищо не става от нас. Е, сега ще направим пчела, спокойно. Това едва така, това така. Това ще е най-епичната пчела. Чекай, аз ще ни сложа такова партикъли за опрашване. Партика, с кое изглежда като опрашване. А тук има много тъпи партикъли. Това е пчела. Кое е като опрашване? Ето е това. О, бой. Почва да опрашваш, бе. What the fuck? Добре. Окей. Okay. Опрашване, опрашване. Сега заради пчелата ще загубя. Ей, ние сме първи. Давай! Епик. Искам да ви видя епичните блокчета. Всички ми дават гудбе, защо така? Къде видя, какво ти дават? Виж хората колко цветя са направили. Бре, това е... окей. Това е окей. О! Какъв е тоя буздоган? Това е напред да еволира в друг покемон. Може. Това между другото е як бил от кефма. Направили са ваза, бе, човек. Как е... можахме да не се сетим, бе? Да, да, ваза наистина. Ето виждаш. Шим следжит. О, има пчели. Моля, има. Виж! Направо, пчелички! Бете. Добре. Това е много по-добре от нас. Не става врат. Не сме по-добри следващия път. Ние рисуваме планините, хората му. Якита. Оу. Това е пиксел арт. What the fuck? Как го правите? Това е good. Чеса как е, аз казвам. Няма да вътва. А това как? Пуповица тежка. Не, окей. Okay. Тежка пуповица. Тежка пъпня. Това е някакво моля. Прикрите цвете. Вот Тръмп! О, Вот Тръмп! Това ще ме тъмне усеща. Инт Тръмп уит раст. Така трябва да го съм. Не, няма да е гуд. Да. Стъкло, къде си виждал цветя от стъкло? Между другото, сексията е яка. Сексията ме кефи. Бих направил подобна сексия. И океан, в рекичка са направили, майко. Триъгъл на река. Триъгъл на река. Важното е, че има, ние такава няма. Да, между другото. То голя няма да се махне, махи се го. Той беше паркур ли? Аре бе, ясно е, че загубих. Добре, защо е канчето? А, това е лейка, бе. Ей. Хората са креативни. Това... Човечето е... Добре, аре, това е окей. Цветата не ме кефят. Аз не разбрах какво са подаря цвета или какво вещето. Бере цветя. Окей. Беше едно крак. Колко ще има? Не знам, много са. Ей! Ето трябва спечели. Ние сме поне пети, а не сме да, 12. Да, пети сме. Моля, сериозно. Между другото, тая ваза е епична. Радна ме. Ааа, това ми изчупи ушите. Да, това е динг-донг. Това си. Мисля, че не ставаме за билдъри. Определено не ставаме за билдъри, ние сме много лоши билдъри. Следващия път също... вази, мази, ще правим всичко. Както трябва. Също мисля, че трябва да харесате този клип. О, да. За да... Едно харесване е равно на едно повече добър билдър. Не, просто сме жадни за лайкове и затова трябва да харесате клипа. Поне 1000 лайка на този клип и на двата клипа. Иначе стрим каналите. Чао. Subscribe.